Песен на песните, трета глава. Цяла нощ в леглото си търсих онзи, когато обича душата ми. Търсих го, но не го намерих. Рекох, ще стана сега и ще обиколя града по улици и по площади, ще търся онзи, когато обича душата ми. Търсих го, но не го намерих. Намериха ме стражите, които обхождат града. Попитах ги, видяхте ли онзи, когато обича душата ми? А малко като ги отминах, намерих онзи, когато обича душата ми. Хванах го и не го пуснах, докато не го въведох в къщата на майка си, в спалнята на онази, която ме е родила. Заклевам ви, Ерусалимски дъщери, в сърните и в полските елени, да ни събудите и да ни разпалите любовта ми преди тя да пожелае. Коя е тази, която възлиза от пустинята като стълб дим, накадена с смирна и ливан, с всякакви благоуханни прахове от търговица? Ето, носилката е на Соломон, около нея са 60 яки мъже от Израелевите юнаци. Те всичките държат меч и са обучени на война. Всеки има меч на хълбока поради опасностите на нощта. Цар Соломон си направи носилка от ливанско дърво. Стълбчетата й направи от сребро, ложето й от злато, постилката й от морав плат, вътре е бродирана с любов от Ерусалимските дъщери. Излезте, Сионови дъщери, и вижте цар Соломон с венеца, с който го увенча майка му в деня на женитбата му, в деня, когато сърцето му се веселеше.